веднъж за него. Той стана лауреат на международния конкурс Млади таланти през 2013 година. Да стискаме палци, да спечели и тази. Наградата беше уникална, така че всеки, който участва, както се казва, може да спечели една година или следващата, или по-следващата. Ние тази година ще участваме също с всички вас на Хелой, на конкурса Радост на брега, който е международен. Искам сега да поканя Феичката, Муза, която иска да ви каже нещичко, да ви пожелая. Приятен ден! Заповядай, мила! Докато дойдат материалите за рисуване, какво ще кажеш на всички? Аз съм фен на музика и съм фен на музиката. Тук съм с моите приятелки Фейта, Флора и Стела. Тук сме за да посетим партията на феите и карнавала. Приятен ден! Благодаря ти, мила фенички. Те и други от другото царство, като разбраха, че вие сте тук всичките и другите дойдоха. Моля да дойде тук Димитрия. Заповядай, Димитрия. Ти си една от феите, които ще те рисува дечицата. Очакваме след малко да дойде и баба Яга, защото тя отиде при едно непослушно гъде. Тя ще бъде другата героиня, която ще позира, за да я рисувате. Заповядай, Кристияна. Ти си следващата фея, която ще позира на младите таланти. Моля, заемете вашите пози. Как ще застанете, Димитрия? Добре.